И той е скъсан. Така става, като не учат, ей. Охо, Йордане. Една ли ми ти? Значи, идвам при вас по един много важен въпрос. Слушам ви внимателно. Ако може нещо се говори за висше образование. За висше? Ти по-скоро си за нише образование. Моля се, господине, оценки. как така? Дайте да уредим нещата, да зададете някакво въпросче. Въпросче? Билетчета ще теглиш ли? Може, да. Може ли? Може. Чакай сега да видим кое имаме тук от останалите. Тук скъсах 5 такива като тебе. Така. Тегли тук три въпроса. Тегли бе, е този. Тегли, айди. Кой се падне сега? Кой е това? Кой е това бе? Математика. Маня тази математика. Виж какво си стегли, история, браво. Ще питам нещо лесно, че... Нали? Така. Кажи ми двама възрожденци, бе. Възрожденци двама. Двама възрожденци. Възрожденци... Какви възрожденци, господине? Възрожденци са Сашето и Ванката. Какви Саши, кой е Ванка, бе? Ти, Сакъла, добре. Мани, че историята ни е била. Айде, тегли, кой чакаш тегли? Абе, не това, бе. Виж там падна, този. Кой е това? Чети. Кой е това? Музик? Не, тегли ти казах, мани го това. Кой е това? Кой пише тук? Бах. Кой е Бах? Господине, кой е Бах? Не ми задайте такива Айде бе, един е Бах. Кой е Бах? Господине, може ли да изтегнем друго въпросче? Друг въпрос. Не знаеш кой е Бах? Как ще не знаеш кой е Бах? Мале, всички знаят кой е Бах. Добре, друг тегли да ми тегли, айди. Два, един ми трябва, не два. Това. Кой пише тук? Кой пише тук, бе? Мани го това, тегли. Български език и литература. Така ли пише? Така пише. Български език и литература. Я ми кажи, къде се поставя пълният член? Пълният член, къде се поставя? Пълният член се поставя... Къде? Къде се поставя пълният член, бе? Къде се поставя, господине? Къде? О, нищо не знаеш, скъсан си. Изчезвай, ще се видим. Господине, може да уредим нещата по някакъв начин. Какво да видим, че нищо не знаеш? Господине, да уредим нещата, да вземем една диплома за висше образование. Висше образование искаш диплома. Колко? 5000 лева, господине. Искаш да видим нещата? Разбира се.